Жена, чуваш ли му оттам? Жена, чуваш ли му оттам? Обади се. Разбрах, че ме чуваш вече. Избяга от мене. Още кота включа. Господи, благодарим Ти за днескашния ден, че отново имаме живота, здравето и силите, които Ти ни ги подаряваш, за да можем да дойдем в Твоя дом, Господен, в църквата, за да се срещнем с Тебе, живия Бог. Тези срещи трябва да са незабравими, тези срещи трябва да се докосваме до Тебе, тези срещи трябва да ни хранят дори със самото идване и покланяне пред Тебе, пред този, който си великия, който си ни създал, който само Ти заслужаваш славата. Толкова често го пееме, толкова рядко го правиме. Прости ни. Ето сега Словото Ти да дойде да ни освети, да ни научи, да ни поучи, да ни изобличи, ако трябва, за да можем да бъдем приготвени за всяко добро дело. Амин. Пълна църква. За тези постоянните, които са тук, да кажем, че говорим върху посланието на Йоанна. Има YouTube, по принцип, може да ги слушате проповедите. Гошо е много редовен. Thank you, Гошо, за поддържането и нещо. Вижте, всяко едно нещо иска време и усилие. Всяко едно малко нещо. Идват едни хора, ми викат, защо не направите той? Викам, защото не искам. Ма как така? Той преди 10 години да го кажа, мислех, че гръм ще ме удари от небето. Вече не е така. Не. Господ ме успокои, че гръмотевиците падат, когато Той реши да ги праща. Не когато хората решат, че трябва да те ударят с гръм, защото не си решил да направиш нещо. Нали? И за всяко едно нещо, т.е. може да отидете на YouTube да чуете тези проповеди, но говорим по посланието на Йоан. Посланието на Йоан. Не Евангелието, а посланието. Разбира се, ще има стихове от всякъде. Посланието на Йоан е едно уникално послание, което издига много духовни теми. И започнахме, ако си спомняте, предния път беше много интересна тема. Между другото, включих се да я чуя отново и викам, о май гаш, това аз съм го казал, това аз съм го говорил. Нали, защото, знаете, тези, които са подготвени, ти си го мислиш, нали, подготвяш го, слагаш си го в ноутс, но когато тръгнеш да говориш, знаеш, че Святия Дух започва вече в теб да говори. И викам, наистина неща, които замислите се. Много е трудно да ви кажа, замислите се. Защото трябва да седнете, няма да забравя малко отклонение. Когато трябваше да уча английски в Октън Каледжа, аз го знам. English. What? So easy. Come on. И той ми каза, професора, вика, сега ще виж, като почнеш да пишеш, вика. Всичко, дето го мислех е по българските ми стандарти. Кога съм учил, кога не съм учил, аз бях човека дже по български. Не го крия. И се гордея с това, заради комунистическата литература. Но всяко едно изречение беше червено и вика, Зен, ти трябва да почнеш да мислиш по-американски. По-английски да ги правиш структурите. И знаете ли, като го говоря, то ти идва, защото ти е родния език, нали? Структурата. И си ги наслагваме английските точно по българската структура. И те като наслушат се смеят и викат, той за какво говори? Всичко объркал в реда.
Но когато си гледах пейпера, червено, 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 на едно и също место, червено, червено, викам, ай стигаме. 20 или колко бях открил за една и съща грешка, която правих. В структурата на изречението. Защо ви го казвам? Може да слушате много. Хиляди проповеди, телевизори, канали. Не седнете ли да се задълбочите, да се замислите върху това, което е говорено днеска, ще минава и ще заминава. Аз съм по същия начин. Аз мога да слушам, имам активно слушане, много ме предизвиква Гошо, когато ги говори, защото ме кара да мисля. Но се усещам някъде половин-един час след това всичкото fade away. На него ме е взело сигурно много повече време, за да може да го постави това нещо. Казвам ви го, за да можете да имате това време с Господа и със Святия Дух. Иначе Словото няма как да остане в душите ви, в умовете ви, за да може, когато ви потрябва, наистина да излезе и да заработи. И казахме, че в Йоанна ще имаме много теми. Едната беше за светлината. Днеска ще говорим за една друга тема. В кой дух да вярваме. И е много лесна по принцип, защото сме протестанти и се знаем. Святия Дух, нали? Ко толкова сложно има, ко тежко има. Нека да отидем на текстовете и ще видите колко сложно се оказва нещото, което не е толкова лесно. И защо ви го казвам? Защото няма учебници да отидеш да видиш. Имаме Словото. Но всеки един, който размишлява върху Словото, го прави въз основа на това, което е изградил вече в себе си като система за учене на Словото. Някой ти е казал, тук така трябва, тук това, няма да четеш Стария Завет, ще четеш Новия Завет, ще вярваш на той няма да вярваш. По някакъв начин то е подсъзнателно във вас, когато четете и размишлявате. Което е много трудно да го разбиете, когато трябва да бъдете откровенни пред темата и това, което сте чули и са ви казали. Защо? Защото може ли да бъде погрешно? 1 ноември е ден на кое? На кои? Не ме интересуват въобще тези будители. На реформацията. Защо ви... 31 октомври. 31 октомври, извинявам се. Грешка си един ден съм назад, те заради часовниците, защото те мръднаха с един час. 31 октомври, да. Защо ви го казвам? Извън ще излезе един човек от Германия и казва, всичко това не е верно. Мислили си го хората, че не е верно. Сигурно е имало като него такива. Но да имаш смелостта да излезеш и да кажеш, всичкото това, което вие сте изградили, не е верно. И аз винаги съм казвал, реформацията не отиде до края. Все още ни обясняват колко са велики православните. Скоро имах тема във Фейсбука за православните. Един беше се захапал с нашите църкви и той беше човек от нашата, от Варненската църква, който беше поставил много хубава тема за финансите, да бъде откровено, честно да се казва, нали? И той вика, ви, какви сте ви, вика, секта? Викам, бе, ти какъв си, теб какво те интересува? Викам, нали, тук говориме, защото го познавам на Оги, сина му, нали, Петю Амеров, е сложил темата. Ти какъв си? Не, православната църква сме ние и всички други, вика, сте такова. Викам, бе, баш, ти ли ги говориш тези неща? Иди си вижте вашите дворове, вашите сметки, вашите мерцедеси, после говори и се захапвай с църквите, евангелските църкви. Били еретици. Ми ти какъв си? И се замислях. В кое вярваш? В което са ти казали или в което четеш в истинското Слово Божие? И това е Йоанна, когато говорихме, когато започва да пише посланията си, ги пише, когато е в Ефеската църква. Е бил презвитер в Ефеската църква.
И знаете, че тогава го споменахме, Ефеската църква беше пълна с много повярвали евреи. Имало е евреи. И евреите, за да го почва посланието, знаете, че го казва срещу гностиците, които не са вярвали в объркани гръцки философии. Само той да ви кажа. И е трябвало Святия Дух наистина да даде слово, с което да утвърждава думите и новата теология, която Исус Христос дойде на земята, за да даде. Затова се казва, че Исус Христос беше по-висок от... Казва се, кой ще възлезе на небето? Кой може? Моисей ли? Казва не, Исус Христос беше повече от Моисей, защото Моисей, когато беше на земята, Бог му даде Стария завет, даде му закона. Но Исус Христос дойде, за да открие цялата пълнота на духовните истини. Това трябва да ни бъде номер едно в мисленето ни, в философското ни изграждане, както искате си го наречете на всеки един, на вашето съзнание. Иначе няма да е основата Христос, няма да е канарата и всеки, който дойде, ще ви разправя каквито си иска глупости и вие лесно ще почвате да се емоционално, да плачете, ма защо това той ми каза, па този не ми каза. Защо това е така, не е така. Аз в какво вярвам и в какво не вярвам. И затова Бог дава на Йоан, казахме както и на Павел, на Петър, да напишат тези послания, за да бъдат ясни доктрините, които ги нямаха в Стария Завет. Просто ги нямаха. Ще видите, ще ви дам примери. Откъслени стихчета. Кой равин ще седне? Между другото, православната и католическа църква са като равините. Малко е като Supreme Court. Ако той съдия е казал нещо и е казал, че така ще бъде, другия съдия не може да каже този не е така. Затова има Supreme Court, който казва, той съдия го каза правилно. И всички други млъкват и казват, папата е прав. Защо ви го казвам? Защото това е православната църква, това е католическата църква, това са и еврейските теологии. Ти не можеш да отидеш да си правиш сега теология. Трябва да си не знам какъв равин, признат в равината, нали, за да кажеш, имам тук да променя нещо. И ако другите с другите такова, тук пискилчета не са съгласни с тебе, no way, Хозе, да се промени. Протестантските църкви е по-лесно. Мартин Лутер, 31 октомври, отива ги забива там и вика, на тебе, иди си ги чети от Рим и си виж за какво става въпрос. И пак казвам, не сме отишли до пълната реформация. Винаги съм го казвал. Сме ли като истинската църква? Айде да не казвам силни думи истинската църква. Като първата църква? Не знаете, трябва да направя амиши. Всичките. Те си имат защо са така. И четем. В 1 Йоанна, 4 глава, от 1 стих надолу. До 6 стих. Възлюблени, не вярвайте на всеки дух. Но изпитвайте духовете. Дали са от Бога? Защото много лъжи пророци излязоха по света. По това познавайте, брат, по това познавайте Божият дух. Всеки дух, който изповяда, че Исус Христос дойде в плът, е от Бога. И никой, който не изповядва Спасителя, Исуса, не е от Бога. И това е духът на Антихриста, за когото сте чули, че иде и сега е вече в света. Не знам за откровение за Антихрист.
Вижте какво пише Йоан. Благодаря, Данчо. Вижте какво пише Йоан, е вече в света. Да не падне, тук е под наклон. Вие сте от Бога, дечица, и победили сте ги, защото по-велик е оня, който е с вас от онзи, който е в света. Те са от света, затова светски говорят и светът тях слуша. Ние сме от Бога, който познава Бога, нас слуша. Който не е от Бога, не ни слуша. Затова не идват на църква. Да ви дам отговори защо не ходят на църква. По-малко ще бъдат. Защото не искат да слушат какво Бог говори. По това разпознаваме духът на истината и духа на заблудата. Да се върнем отново в Ефеска църква при евреите. В момента, пак ви казвам, за нас е някакси вече изградено. Замислете се за тези евреи. В момента им казва духът на истината, духа на заблудата, Божия дух, всеки дух, който изповядва Исус Христос. И отиваме малко в Стария Завет. Евреите вярват ли в Святия Дух? Не. Чух един смел отговор? Да. Не. Между другото сте на истината и двата отговора. И не, и да. Защо? Защото въпросът ми беше много... Излизаме английската дума. Ambiguous, много... неопределен, а много по-общ брод, в цялост да се говори. Вярват, но не в Святия Дух като Бог и като личност. Какво имам предвид? Вярват думата, брат ми ще ги изкара, той ги знае, той ги е чел, той ги е писал, руах, което означава дух. Точно както е на гръцкия пнюма, дух, това е същата дума на еврейски руах, но означава и вятър. Там, където Исус Христос обясняваше на Никодим какво представлява Святия Дух, той е като вятъра, не го виждаш, но е като движи нещата. В хората се вижда действието на Святия Дух. И другата дума, която е Хакодеш, Святият. Тоест му казват Святия Дух на Бога. Е ли Бог Святия Дух на Бога? Това е... Почна да се смей, защото са точно въпроси, които са много трудни. Евреите не го приемат за Бог. За тях си е Божията сила, която Бог е изпращал на пророците, където пророкуват. Бог е изпращал точно Раох, Святия Хакодеш Раох, го праща на пророка и той почва да пророкува. Вижте, нарочно подчертавам думата, го изпраща. Защото това означава, че не е навсякъде. Казваше на определени места да бъдат. И ните не бяха на местото, но пак пророкуваха и всичките се учудиха. Защото Бог определяше местото, където ще даде Святия Дух, този Раох, този дух, който се носеше над водата, да действа в момента и да дава това, което Бог е решил да даде. Това вярваха евреите. Можем ли да ги виним за това нещо? В никакъв случай. Моля ви със едно да вините някой, който никога не е чувал за християнство и почва да ви говори глупости и викате, какъв невежа това. Той откъде да е чул? Как да се изгради? Той трябва да се разруши цялата система, което да стане само чрез новорождението, за да почне да гради нещо ново. И тези евреи не са знаели кой е Святия Дух. И понеже говорихме, че в този период, когато Йоан пише, Павел пишат посланията, все още е нямало Евангелията. Някои са били писали, Лука е последен, мисля, че беше, нали?
което се написва, няма значение, но всичко тогава се е събирало и чак при Никейския събор са събрани, да можем да имаме и се започнало да се пише, да се учат хората да четат, за да могат да четат Библията. Не някакви други книги. Не математики, не физики, въобще не ги интересувало. Интересувало ги да знаеш Божието Слово, да можеш да го прочетеш. Затова това са светлите векове, когато всичките са ходили да образоват хората, за да могат да четат. И вижте, ще ви дам един стих, който ми дойде и който страшно много ме такова бъгна, защото наистина в Стария Завет почти нямаме места, където да обяснява кой е Святия Дух. Но думата е, не ми идва българската дума. Но косвено фактически пророка дава малко стиха, искам да ви ги прочита. Исаия, 40 глава, 13 и 14 стих. Кой е опътил Духа Господен? Точно, ако е превето от еврейски, ще бъде точно Раох и Хакодеш, Святия Дух, който за тях е силата на Бога, сянката дори на Бога му казват. Или като съветник негов го е научил. Какво? С кого се е съветвал той? И кой го е вразумил? И го е научил пътя на правосъдието. И му е предал знание. И му е показал пътя на разума. Защо ви го чета? Защото ще отидем и в момента, моята цел ще бъде да ви докажа, което евреите им е липсвало по времето на Йоан в Ефеската църква, че Святия Дух е личност и е Бог и е част от триединния Бог. Не е от Аллах Бога, не е от Буда Бога, а произлиза от Бога, но е личност. Защо ви го казвам? Защото в Стария Завет, както имаха знанието за Святия Дух, че е сила, изведнъж тая сила в Исаия казва какво има? Знание и пътя на разума. За какъв вятър, за каква сила с разум и съзнание? Никой не е искал да обърне теологията с главата надолу на евреите. Дори Исаия не е могъл да го направи. Исаия си е написал, което Бог му е казал и до там. Еврейските равини до Исус Христос, пълна тишина за Святия Дух. За това дойде Исус Христос, предопределен преди създанието на световете, за да ни обясни духовните неща от духовните места. Защото Той беше там и дойде да ги обясни на нас, хората. И това ще трябва да докажем. И когато дойде Исус Христос, Той даде думите за Святия Дух. Той гради вече нашата теология. И знаете ли, книжниците и фарисеите не искаха да го приемат. Нищо от той, което говориш. Нищо. Дори не искаха да го приемат, че е Божий син, нали? Затова Исус Христос вършеше делата на Отца, които бяха, какво говорихме за Бог, че е само какво? Само добро. Нямаше нито едно зло дело, което да направи. Всичкото беше добро, за да покаже, че неговите дела са абсолютно различни от делата на змията, която беше дала в Еденската градина, който искаше да направи Адам и Ева да не вярват, че Бог е Отец, да не вярват нищо в Бог, че е добър и ги обича, и да разбие всички тези неща, докато Исус Христос, като дойде, всичкото, което направи, беше толкова добро, че накрая дори им каза, за кое добро дело ще ме съдите? Нямаше зло. И това показваше неговата божественост, неговото изхождане от Отца, защото ти не можеш да правиш нещата, ако нямаш това знание. Ние за това се учиме. Кои са нещата, които Бог иска, Божията воля, за да имате знанието и да вършите добро.
Защото вашето добро не е като Божието добро. Нашето добро, то си го хрена, медна това мога направи, и почваме някакви наши си далавери. Защото така сме направени. Търсим сметката, изголата и така нататък. Исус Христос нямаше такова нещо. Но никой не търсеше изголата, сметката и добрата дума дори не им търсеше. Не им чакаше. Но това го правеше да бъде Божествения Бог. И вижте какво той ни казва. В Йоанна 15 глава 26 стих. А когато дойде Утешителят, кое е да мене? Нали това е Божията сила? Сянката на Бога. А когато дойде, това Исус Христос го казва, не го казвам аз, моля ви се, искам да сме наясно, когато ги четеме. Всяка една дума е с такъв смисъл. Трябва да се закопайте в този смисъл и никога повече да не бъдете помръднати. Святия Дух, когато дойде, Исус Христос щеше да изпрати Святия Дух. Ама нямаше ли го Святия Дух? Много добър въпрос. Святия Дух го имаше. Святия Дух е бил още в Бития, го виждаме, се носи на цялата земя, навсякъде. Не сила изпратена само от Бога, беше навсякъде. Тоест, омнепрезентността му навсякъде. Как е на български навсякъде? Не е вездесъж, вездесъж е силен. Всемогъщ, вездесъж ли? Навсякъде. Има българска дума, те са такива. Се присъстваш, точно така. Thank you. Се присъстващия Бог беше навсякъде. Но тук Исус Христос казва, аз ще ви изпратя утешител. Вижте, не казва сила. Казва коя дума? Утешител. Може ли вятъра да бъде утешител? Тази функция е дадена на хората да утешават. Тази функция е дадена на личности. Тя не се дава на тук ще съборя тази скала, тук ще направя с тази сила, магнитна сила, електромагнитна и разни такова. Това се дава на личност да бъде с тебе, когото аз ще ви изпратя от Отца. И стана точно както го каза Исус Христос. Имаха ли учениците Святия Дух, когато бяха с Исус Христос преди да умре? Не. Имам един отговор. Не. Някой друг има ли отговор? Да или не? Що е страх? Да? Yes. Да. Окей. Имаха Святия Дух. Отново, но и двата отговора могат да бъдат разбрани правилно. Защото Святия Дух е даден на Петдесятница. И задавам един въпрос да ви накарам да се замислите. Ако беше Юда участвал в Петдесятница преди смъртта на Исус Христос, щеше ли да предаде Исус Христос? Това е за домашно да си мислите. Колко е силна присъствието, изпратено от Бог на Святия Дух в нас. Можеха ли да обърнат света апостолите преди смъртта на Исус Христос? Не. Ходиха ли да изцеляват? Да. Вършиха ли чудеса? Да. И кога искаха огън да пада? Защото не бяха им обърнати сърцата. Нямаха още този Святи Дух, който да ги омекоти, да ги направи да са като Бог, да търсят волята на Бога. Тоест Святия Дух е навсякъде. Нечестивите хора имат ли Святия Дух в себе си? Духът им от Бога ли, който им е даден? Да, разбира се. Но какъв Павел казва, какъв е този дух? Умрял в тях заради греховете. Искам да ви накарам да мислите, да не се страхувате да отговаряте, дори и погрешно да отговорите. Това са много важни неща в живота на всеки един човек. Ще дойдат утре и ще ви говорят глупости. Трябва да бъдете подготвени.
Разбира се, че духът, който на всяко едно човешко същество се ражда, Бог го дава вътре и е с Божия дух, но Павел казва, поради греховете е умрял. И кой идва и го съживява? Святия Дух идва и го съживява. Новорождението, когато чуеш благата вест за спасението, е единствената сила, спасението, което може да оживотвори твоя умрял дух. И тогава вече каза, когато аз ще изпратя от Отца, когато на 50-ница вече стана пълното обещание, че Святия Дух ще бъде изявен. Той си беше, той си е бил, но той ще бъде изявен като утешителят, изпратен специално за всеки един, който вярва в Исуса Христа. И ще бъде личност, която ще работи в тебе. Не сила, вятър, не. Почувствах той, почувствах оно и обаче никаква промяна тук няма. Но Святия Дух като влезе променя напълно човека. Ако не си преживял това нещо, искай да го преживееш, защото е невероятна опитност да влезе Святия Дух в тебе, да работи, да ти говори. И за какво ще ти говори? Не за електронни игри, не за футболния матч, а ще говори за Исус Христос. Ще говори за Неговата божествена любов. За да можеш и ти да имаш тази божествена любов. Ако ти нямаш тази божествена любов, няма да можеш да отидеш да спасяваш другите. Няма да искаш да кажеш на другите, че има Исус Христос. Защото няма да ти пука за тях. Докато на учениците им пукаше до толкова, че всички ти тръгнаха и си дадаха живота, за да обърнат света с цялата мръсотия на дявола, която е градал. Не искам да отивате в Етиопия, не искам да отивате в къде Трамп искаше да наказва Нигерия ли сега, дето убиват християните. Не искам да ходите, но почнете с тези, които са около вас. Ако нямаш милост за тях, не мога да имаш там за Индия. И аз веднъж си направихме един майтап с един американец познат. Ето, викаше, кой имате толкова срещу черните, бе, вика? Бяхме расисти, българчета дошли, знаехме ги, работихме в компания с тях, виждахме културата им. Той вика, аз отивам, вика, да работя с циганите, вика, аз толкова ги обичам тези цигани. И ние, окей, що ми дойдеш да работиш с черните в Саут Чикаго, в Южно Чикаго? Как ти знаеш ли какви са тези черни, бе? Вика. Ти не ги познаваш, вика, с тях не можеш да работиш. Как ти да работиш с циганите в България? Вижте, това са немислените. Това са на всеки един човек. Няма значение българин американец. Духът на истината, който изхожда от Отца, тук е нямало спор църквите, защото е директен стих от Исус Христос. Според Исус Христос от кого е излязъл? Дето им става разделението на глупаците. Той ще свидетелства за мене, духът. И вижте, напросто ви го нахвърлям, защото Исаия го казва почти за знанието. Исус Христос ни казва директно, че това ще бъде утешителят. Не е някаква концепция. Да, сила е. Да, Святия Дух е сила. Но е личност, с която ще изпратя от Отца и Той ще свидетелства за мене. Искам да отида в други стихове, които да ви дам, за да знаете, че Святия Дух е личност. Може би другия път ще говорим вече за тези, за лъжливите духове. Ще изкараме повече неща. Но сега искам да сме много наясно кой е Святия Дух. 2 Коринтияни 13 глава 14 стих. Благодата на Господа Исуса Христа. Познат стих. Много. И любовта на Бога Отца. На Бога. И общението. И общението. И кое? Общението на Святия Дух да бъде с всички вас. Общение с кой имаш? Общение имаме с хората, нали? И задавам най-големия въпрос към всеки един, който е повярвал. Търсете общението
със Святия Дух. Ама защо? Ама за какво не? Ама как? Защото ще ви напомня. Защото ще ви учи. Защото беше кое е разумът. Защото беше знанието Исаия, което казва. Тоест той знае къде, кога, какво да ти каже във всяка една ситуация. Моника ще отиде на интервю. Моли се за общението на Святия Дух. В момента, в който ти задават въпросите, Святият Дух да ти дава отговорите, защото той знае задните им помисли и мисли. И само Святият Дух е, който може да ти открие за каква е капана, къде сте ти поставили и може да те води в правилния път. Много малко хора го вярват това нещо вече. Воденето, общението със Святия Дух. Днеска съм 50-ник. Сори. За баптизма ще говорим по-друг път. Има глас Святия Дух. Вижте, вятъра няма как да говори. Деяния на апостолите, 8 глава, 29 стих. А Духът рече на Филипа: приближи си и придружи тая колесница. Имали ли сте такива моменти в живота си, когато, както седите нещо си правите и изведнъж знаете този глас, който отзади ви казва: направи това или нещо друго, или това не е правилно, което правиш. Много често искайте го. Молете се. Щъгнете да си избирате другари в живота. О май гаш! Святия Дух е преобраз и на Авраам изпрати слугата си Елиазар. Елиазар е преобраза на Святия Дух. Знаеше къде, какво, как да направи, колко да даде, къде бяха клопките и всичко, защото искаха да я запазят, да не я пускат. Той вика: не, аз трябва да тръгвам. Ще тръгнете да се търсите другари в живота. Искайте общението със Святия Дух. Святия Дух да ви говори. Святия Дух да ви каже. Святия Дух да ви напътства с стих, с каквото може Святия Дух, но не го оставяйте в последна глуха някъде там да се седи Святия Дух. С мене е окей, файн, стой си тука. Деяния 13 глава 2 стих: и като служиха на Господа и постиха. Между това сина ми Мафана, това е единствената дума в Новия Завет, където постиха. Святия Дух рече: отделете ми Варнава и Савла за работа, на която съм ги призвал. Малко отклонение за поста. Обаче постиха, защото имаха голям проблем. Ма пости ли, за да извивам ръцете на Бог? Пости ли ти да ми направиш, защото това аз го искам и аз пости, сега той е длъжен. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Поста е за да вършиш добро. Идете в Исаия и го прочетете. Но тук пак Святия Дух рече: отделете ми Варнава и Савла за работа, на която съм ги призвал. Святия Дух има и воля. Затова ви карам да имате общението с Святия Дух. Да не е като при евреите само една сянка, една сила, а Святия Дух да може да наложи и волята си във вашия живот. И знаете ли, разбира се, че когато го казвам, това е срещу нашата воля. Нали? Божията воля. Иначе за какво ме е Святия Дух? Ако моята воля е като Божията воля, нали? Но на нас не е даден Святия Дух да има воля, за да може да отива срещу нашата воля, която се води от плътския човек. От той, което виждам, той, което чувствам, това, което ми се еде. И Святия Дух да налага волята си в живота ви. Ето го стиха 1 Коринтяном 12 глава 11 стих. А всичкото за вас се върши от един и същи Дух, който разделя на всеки по-особено, както му е угодно. Между другото, думата е will, точно за воля. Както е по неговата воля.
на български преведено, както му е угодно. Питат ма често, може ли и дете да свири това и това? Викам, колко искате да свири инструмент? Кое е дарбата, която Бог му дава? Не ме разбирайте погрешно, има гении, могат по 10 инструмента да свирят. И то хубаво. На Моника, диригента, и сядаше свирише на всеки партитурата. That's fine. Гений. Ама твоето дете е ординар кит, дете си ходи на училище, искаш сей, той, и викаш, леле майко, вундеркинче. Вижте, изпробвайте, аз зато и пък казвам, пробвайте. Пробвайте да рисувате. Никога не знаете, може да сте гении. Не знаем. За тебе знаем, да, ти не са пробвай. Харесвате инструмент. Първо е това желание, което идва, нали? То пак все пак е хубаво нещо. Желание имате ли за инструменти да свирите? Защо ме питам? Защото знам, че нямате. И това е интересен въпрос обаче. Как знаеш, че нямаш, като не си пробвал? Аз вече знам, че не мога да бойдисам. Жена ми вика, за нищо не ставаш. Аз се знам къде ми е силата, дарбата. За съжаление не е в строителството на къщи и ремонти на къщи. Мога ли? Мога, да. Бог е направил човека с воля. Ще седна, ще забия перона. Но може да е на погрешното место и после да имам скандал. С клещи да изкарат не само перона, и моите зъби. Дето са объркали. Нали? Разбирате ме, всеки си има дарбата. Данчо му кажеш двигатели, почва ти обяснява и аз си викам, дори не ме интересува такова нещо. Но това му е било, всеки си има неговите неща. Но волята на Святия Дух в живота ни е много важно нещо. И между другото, когато говорим за личност за Святия Дух и че не е дух и сянка, което е абсолютното потвърждение срещу доктрините на равините, на старозаветните евреи, пак казвам, не са го разбирали, that's okay. 2 стиха от Исаия не могат да обяснят цялата теория, колкото имам и изписано за Святия Дух в Новия Завет. Това са 2 стиха намерих. Има още няколко в псалмите там за Святия Дух. Но Святия Дух има и чувства. Можете ли да наскърбите Святия Дух? Казва го в Ефесяните 4 глава 30 стих. И не оскърбявайте Святия Божий Дух, в когото сте запечатани за деня на изкуплението. Аз нищо не му правя, бе. Ма какво се обижда по този свят? Много свят станал, бе! Така го е направил Бог. С какво може да обидите Святия Дух? Замислили ли сте се? Знаете, по времето на Исус Христос му викаха, ти не изгонваш чрез Святия Дух, а чрез... Ако той па не оскърбяване на Святия Дух, здраве му кажи. Много оксиморон звучи това. Здраве му кажи. Това си е най-голямата обида срещу Святия Дух. Затова специално го споменах. Исус Христос дойде на земята и първото нещо, което получи при водното съкръщение, кое беше? Святия Дух влезе в него и всичко, което вършеше, беше само добро. Изведнъж ще викат това добро от Велзевула. Това е най-голямата обида. И знаете ли, в 21 век ще ви дойдат атеисти, комунисти, философи, натуралисти, разни екологисти и разни всякакви исти, които ще ви викат, вашия Бог е лош Бог. Можеш ли да застанеш и да кажеш, не, вашия дявол е лош Бог. Скоро слушах един, много ми хареса, той и ни такива кратки ги прави във Фейсбук, американец, и вика, абе защо невярващите винаги се обиждат, като им кажем, че ще ходят в ада? Но ли не вярват в Бог? Но ли не вярват в ада? Що се обиждат? Първото нещо, което ти скачат, като му кажеш, ти ще ходиш в ада, бе, как? Какъв е това? Чакай, те потъбърка. Ти нали не вярваш? Ти нали не вярваш какво се толкова живяваш, колко си емоционален и стават и ти викат, че си бигат и не знам си какво още.
Нали не вярвате, бе? Нали сте аминокиселини? Нали сте червийчета? Си отидете при червиите, се срещнете с монковите от Тибет, се природите в нещо друго после, което си искате. Не вярват обаче, само да им кажеш. И там не е Святия Дух при тях, а е дявола при тях. Защото за какво ги обвиняваш? За грях. Защото оскърбяват Святия Дух. Защото оскърбяват Святия Дух. Че нашия Бог е лош. Това е абсолютно оскърбление на Святия Дух, на Бога. И ще ви дам двама уникални случая, които имаха най-голямата грешка в живота си. Да си помислят, че това, което вече беше Святия Дух, не е това, което беше в Стария Завет. За кои говоря? Анания и Сафира. И се замислих, много се замислих. Абе, джанам. Сори, това е турска дума. Джанам. Как можеш да тръгнеш ти да успорваш, да си мислиш, че това е някаква сянка, това е някаква там сила, дето я прати някой, я не е прати. Нали? Бяха старозаветни. Повярвали току-що. Сигурно са нямали още пълното виждане за Святия Дух. Но знаете ли, се замислих, със сигурност се мислили, че Святия Дух не може да ги хвани. Защото Петър специално казва какво се опитваха да направят. Да. 5 глава, Деянията, 3 стих, първия, който ще пада. А Петър рече на Анани, Анане, защо изпълни Сатана сърцето? Кой изпитваше Святия Дух? Не Анани, кой? Сатана? Дявола! Да изпробва какъв е Святия Дух тук. Ми говорят за някакъв Святи Дух тук. Сега ще видиш. Да излъжеш Святия Дух и да задържиш от цената на нивата. Какво откровение имаше Петър? Колко точно тези двама арогантни и дявола влезе в тях, което се казва за много малко хора, както и за Юда, да изпитват в момента. И Юда влезе в Сатана също. И Петър също. И при Петър, когато му каза да. Нали, Петър имаше обаче веднага се покая. Говорим за тези, дете не са покаяли и имаха много тежки последствия. И после другото, което е в 9 стих, а Петър рече, защо се съгласихте да, забелязали сте думата, изкусите Господния Дух, да го изпитате. Изкушавам е да го изпитам. На какво основание ти решаваш, и вижте отговора, отново Петър ни ги дава много точно, дявола влезе в тях. За да изпитват кой? Ти ако си Святи Дух, ти нали си в живота? Грешка голяма. И знаете ли защо грешка голяма? Защото Святия Дух трябваше да покаже, че Бог като личност беше не само оскърбен, Святия Дух беше не само оскърбен, Святия Дух реши да покаже, че аз съм този, който давам живота, но и аз съм този, който вземам живота, за да разберете, че аз съм Бог, че единен с Бог Отец и Бог Син. И когато сме в съгласие тримата, аз мога да действам като Бог. Знаете резултата? Няма да ви го казвам. Не дейте се опитва да изпитвате. Святия Дух е Бог. Не дейте се опитва. И от тук вече този пример е абсолютен за единството на Бог.
че Святия Дух е Бог. Част от Отец Сина. Не сянката му, не някаква сила изпращана. Решението се взема заедно. И вижте какво казва в Деяния на 5 глава 11 стих. Знаем го и голям страх обзе цялата църква. Но и всички, които чуха това. За кой? Кой ги уби? Кой ги уби? Не се притеснявайте да го кажете. Вече съм готов да го кажа, защото седнах и го мислех. Святия Дух ги уби. Святия Дух е Бог и не може да си играеш игри с Него. Святия Дух ги отрепа като кучета. Сори, че го казвам. Но всички, които чуха това, със сигурност се разнесло из целия Иерусалим навсякъде. Святия Дух убива хора! Вие разбрахте ли? Святия Дух не е само вятър, Святия Дух не е сянка, Святия Дух е като смъртта убива! Защото всички викат, какъв това Бог, бе? Е такъв! Бог, който е дал живота, има право да го вземе. И нищо не можеш да му кажеш. Не може едно копче да му кажеш на него. Искам да завърша с едни невероятни стихове от 1 Коринтянам 2 глава 6 стих. Но получаваме Божията тайнствена премъдрост, която е била скрита. Ето го Стария Завет. Била е скрита. Която е била предопределена от Бога преди вековете да ни докарва слава. Това е в Божия план. Сори, синхронизирай си плана. Ако си евреин, вече не е Стария Завет. Сори! Синхронизирай си плана. Стани месиански евреин. I don't care кой искаш да ставаш. Не знаят Святия Дух и не са от Бога. Точка по въпроса. За целия Израел. Кога ще стане? Брат Гошо говорише. Се обърнат ли? Се обърнат. Всичките ли? Не знаем. Дай Боже. Искаме всеки народ да се спаси, казват апостолите. Никой от властниците на този век не я е познал. Защото ако бяха я познали, не биха разпнали Господа на славата. Господа на славата. Само как звучи. И представа си нямаме за тази слава на Бога. А според както е писано, каквото око не е видяло, ухо не е чуло и на човешко сърце не е дохождало. Всичко това е приготвил Бог за тия, които го любят. А на нас Бог откри това чрез Духа. Представете ли си каква тайна ни открива Павел? А на нас Бог откри това чрез Духа. Не чрез моето говорене. Чрез Словото. Словото бе Бог, Бог бе Словото. Чрез Духа. И знаете ли, може да го кажете на всеки, който искате в света. Ако той не иска да приеме божествената любов от Бог, той ще бъде срещу това, което му казваш и ще отхвърля това, което Духа казва. Понеже Духът издирва всичко. Ето го като Бог. Ма не е пратен само тук, ама само там и тук само знае, там не знае. Сега, ако не си под платката, не мога да пророкуваш и не знам си какво още. Няма вече такова нещо. Издирва всичко! Пазете се! Искайте Божията воля във вашия живот. Защото знае всичко този Дух. Даже и Божиите дълбочини. Кой от нас знае нещо малко за Бог? Си имаме бледа представа. Святия Дух знае всичките дълбочини, защото е Бог. Защото кой човек знае, що е имал човек, освен Духът на човека, който е в него. Така и никой не знае, що е имал Бог, освен Божия Дух. Това е хубав
за вас младите, когато си избирате другари. Много трудно да знаете всичко, което е в другия човек, с който ще живеете. Много трудно. Всеки се знае сам себе си, кирливите ризи, хубавите ризи, хубавите прически и така нататък. Но казвам го, ето го, това е интересно, Павел го каза, защото кой човек знае, що е имал човек, освен духът на човека. Освен ако не споделяш, който е в него. Така и никой не знае, що е имал Бога, освен Божия дух. А ние получихме не дух на света, но духа, който е от Бога. За да познаем това, което Бог благоволил да ни подари, което и възвестяваме не с думи научени от човешка мъдрост, но с думи научени от духа, като поясняваме духовните неща на духовните човеци. Ето ги, духовните неща на духовните човеци. Това е църквата. Кои питат какво е църквата? Отивам, защото съм духовен човек и искам да науча духовни неща. Амин. Амин. Това е църквата. Да, разбира се, после можем да хапнем. После можем да имаме и хубаво общение. Но основното е да дойдеме, да научиме духовни неща. Но естественият човек не подбира това, което е от Божия дух. Защото за него е глупост. И не може да го разбере, понеже то се изпитва духовно. Тук се служете не естественият човек, а материалистичният човек. И всичко ще ви влезе в нормите. Вие сте аминокиселина и не ви трябва нищо. За тях такива духове неща не ги интересуват. Но духовният човек изпитва всичко. Как? Защото вече имаш духа. А духа какво правеше? Изпитваше всичко. Знаеше всичко. И само защото имаш духа, вече духовният човек изпитва всичко. Не дейте вярва на глупости. А него никой не изпитва. Анания и Сапфира се пробваха. Защото кой е познал ума на Господа, за да може да го научи? А ние имаме ум Христов. Вижте колко бързо направи с връзката с Святия Дух, който е в нас, изпитва всичко. Изведнъж става умът Христов. Ако той па не е триединство на Бога, на здраве му кажете. Си точно триединството на Бог. И ще завърша с Римляни 8 глава. Вие обаче не сте плътски. Продължение. А духовни. Амин. Не сте плътски, а сте какви? Духовни. Ако живее във вас Божият дух. Живее ли във вас Божият дух? Братце, как да знам, бе, да му се работа? Нали? Затова се събираме тук, за да се учим. Знаете ли? Аз съм го задал този въпрос на майка ми. И тя ми каза, сега ще го докажа, вика. Дали имаш Святия Дух? Обичаш ли да ходиш на църква? Викам, да. Обичаш ли Исус Христос? Викам, да. Вярваш ли, че е Божий Спасител? Викам, да. Нищо повече не те трябва. Имаш Святия Дух вече в тебе. Той те кара тези неща да ги обичаш, защото вече си духовен. Ако си материалист, комунист, атеист, няма да искаш да ходиш на църква. Не те интересува дали има Бог или няма Бог. Ти си там, яш си бив пържолката, почвам по матрицата да говоря, като искаха да го връщат Смит обратно. Там да усещаш, че дъвчеш нещо. Човека не е само аминокиселини. Това е най-големия проблем и най-великото нещо на човека, което го прави венец на Божието творение. Но ако няма Христовия дух, той не е негов. Изпитвайте дали имате Божия дух. И завършва с: обаче ако Христос е във вас, то при все, че тялото е мъртво поради греха,
Духът е жив поради правдата. Духът във вас ви оживотворява. Дето казахме, мъртвия ви дух се новоражда и става жив. И почва да търси Бога, истините, доброто. И ако живее във вас духът на този, който е възкресил Исуса от мъртвите, то същият, който възкреси Христа Исус от... Кой възкреси Христа Исуса от мъртвите? Кой го възкреси? Святия Дух! Хванете се за Святия Дух! Ще съживи и вашите смъртни тела чрез Духа си, който обитава в вас. Святия Дух е личност и иска да обитава във вас. Не чувам амин. Амин! Това е най-великото нещо, което може да поканите в живота си. Не искам да квичите като кокошки с Торонто блесинга. Но Святия Дух във вас ще прави, ще знае дълбочините ви. Ще може да ви насърчава, ще може да казва волята си във вашия живот. За да бъдете сравнени с Божията воля винаги в синхронизация. Да знаете къде, кога, какво да ви говори, да ви предпази. Какво по-славно от това? Какво по-славно? И знаеш, някой ще каже, много малко е при мен. На годината два-три пъти, ако чуя нещо, окей, нещо. И се съмнявам. Знаете ли? Просто не го спирайте. Просто не се съмнявайте. Позволете на Святия Дух да говори. Другия път ще говорим за духът, за проявленията, за да имате практичните неща, че е тих първоговор. Той не е който да ви смущава, да не може да спите, да не може да си вършите работата. Това не е Святия Дух. Но Святия Дух, запомнете, е Бог, се оскърбява и най-важното да не забравяйте, че издава живот и взема живот. Но Святия Дух е личност от единство на Бога, изпратен за общение с нас. Амин.